Войнико, доведи ми този човек. Върни се! IP Video ви представя епична суперпродукция. Завещавам го на теб, сине. Да се убиеш ли искаш? Не, тренирам. Каква прекрасна вечер. Във времена на измяна и чест. Химена! Татко, обичам го. Да разбирам ли, че не знаеш за дуела? Не искам да те виждам повече. Върви! И не се връщай! Хайде, приятели, тук нищо не ни задържа. Някои неща не се променят. Диво животно! Това е язовец. Ще завладее полуострова и жалките арабски и християнски владетели ще коленичат пред мен. Очаквайте! Насам, момчета! Дано можеш да плуваш. Пригответе се Хванете го! да се насладите на велико приключение. На мъжа станал рицар, на рицаря станал герой, на героя превърнал се в легенда. Ел Сид, легендата. Преди 1000 години в много далечно царство оживява легенда. Това е най-здравият лък в целия свят. Онзи, който успее да го огъне, ще получи ръката на принцеса Сита. Честита невеста, принц Рам! Влязала в царското семейство, Той е следващия цар на Айотхия. Знаете колко ви обичам. прогонен от брат си. Предател! Да не са те видели очите ми. Но когато му отнемат любимата, Рам, помогни ми! Сита! Царицата! Никой не може да те спаси! Спри! за да спаси нея, Сита е в опасност. Рам трябва да спаси всички ни. той трябва да спаси империята. С ваша помощ, смели войни, ще спечелим тази война. Цели се и унищожи всички! Трябва да победим Раван, иначе няма да има мир на земята. Молете се за живота си. Съхрани Рам. Забавата се разгорещи. Принцът на светлината. Повярвай в силата на доброто. По-важно е да бъдеш добър човек, отколкото смел войн. Епичен разказ за любовта. Принцът на светлината. В градчето Шацбърг животът течеше спокойно, включително и за малкото самотно момиче Тили, докато един ден не се случи нещо наистина изключително. Ти не си ли дракон? Елате в магичния свят на дракончето на Тили. В него много лесно си намираш приятел, но не можеш задълго да останеш с него. Трябва да те махна от тук, но сигурно ще е само за кратко. Там има страшен огнедишещ дракон! Направен в традициите на анимационната класика, приказка за дракончето на Тили е трогателна история за приятелството и смелостта. Аз ще ви спася! Този дракон няма повече да заплашва града! Това драконче е много добро. Той е мой приятел и другар в игрите. Очаквайте тази великолепна трогателна история на DVD и видеокасета през месец март 2005 година. In an enchanted kingdom, What some call impossible is only that which hasn't been imagined. an evil wizard This extends life. long life Father! will capture the soul of a king.
He stole my father's body! A princess Stop her! will become a warrior and a sailor. Which of you is Sinbad? Will become a hero. I'm sorry, I don't do damsel in distress. I can pay. How much? Now, I think I know where to find the potion to undo the spell. I need to go beyond the Veil of Mists. All those in favor of sailing beyond the veil. no, they will be hunted by the forces of darkness. Encounter incredible creatures. Amazing. And travel to strange new worlds. Spiderwebs. One thing I can't stand, it's spiders. A spider! Had to be a spider! This millennium, Judgment Day. You wanna play rough? sail away to excitement. Sinbad! Serena! Sail away to fantasy. Beautiful. Now he's mad. And sail away to an adventure. Need a light? What do we do now? Usually, I would... Jump! Beyond the edge of imagination. Sinbad, look! Jump for it! Featuring the voice talents of Brendan Fraser Wow. Now I've seen everything. and Leonard Nimoy. You've misjudged my patience. This couldn't get any weirder. Okay, it could. Sinbad, Beyond the Veil of Mists. Can we get home on this? Well, I was trained more as a sailor than as a mushroom pilot, but I'll try. Войните Сакура в столицата Токио, отвъд наглед изискани и красив живот, тлеят зловещи конфликти. Те са предизвикани от мутирали чудовища. Гоума, какво са направили? Битката започва. Тогава да действаме. Орихиме, съвземи се! Госпожице Мария! Тези момичета бранят града и ще продължават да го правят. Това е ескадрила от гигантски роботи, всеки от които се контролира от духа на управляващия го воин. Това е имперската бойна армия. Готови сме! Ние ще защитим този град! Не пропускайте да видите Войните Сакура по едноименната игра на Сега. Watch closely, everyone. I'm going to show you how to kill a god. Във времена на мистерии. What exactly are you here for? На едно място пълно с чудеса. Един герой и една принцеса ще променят съдбата на света. Търсете по видеотеките. Принцеса Мононоке. I'm not afraid to die. Това е историята на един принц и на една принцеса, които не трябваше да се влюбват. Казвам се Тристан. Тристан Дюлионес. Ако се влюбиш в нея, с теб е свършена. Пригответе се да станете свидетели на най-голямата любовна история за всички времена. Тристан и Изолда. Купете на видеокасети. Всяка вечер, преди да заспи, малкият Едмън четял много интересна приказка. Няма ли да запееш? Разказвало се за петел, който вече не можел да кукурига. Вижте, той сгрява без него, а не лъжеше през Трован. И за мрака и дъжда спуснали се над фермата. Но въпреки, че не дочел приказката, малкият Едмън момчето се превърнал в Едмън котето. Божечко, аз съм коте. Докато се сражавал с големия лош бухъл, дошли новите му приятели и му разказали за бедите си. Търсим Петлю. Той беше прав. Тръгна си, защото му обърнахте гръб. Сега Едмън е единственият, Хайде, цвърче, да намерим Петлю. способен да открие пътя, Довиждане! по който да намери петела, който ще им върне деня.
Кажете зеле! Не! Градът! Дон Улф, режисьор на американска приказка и Земята преди време, ще ви отведе на невиждано вълшебно, приказно, музикално приключение за цялото семейство. То е. Какво да правя? Затворете! Рокадудъл. Търсете на видеокасети. Вълшебни приказки. Вижте как малката русалка ще преоткрие света на хората, принудена да се откаже от чудния си глас. Не пропускайте да изживеете вълшебната нощ на Пепеляшка, загубила своята кристална пантовка. Гледайте историята на Белия зъб и как едно необикновено куче за пръв път в живота си разбира какво е да бъдеш обичан. И котарака в чизми, готов на всичко, за да спаси своя господар. Вълшебни приказки. Най-доброто от класическата анимация. Купете на видео. Хванете го! Бягай, Марко, бързо! Тръгни с нас към едно невероятно приключение. Приключение, което ще зарадва цялото ти семейство. Съм бъдещия император на Ксанаду. Където и да идеш, ще дишам зад врата ти. Не пропускай анимационния филм, взел много награди. Хванете го! Филм с 7 нови оригинални песни. Не пропускайте Марко Поло за връщане в Ксанаду. Децата обожават този филм. Купете на касети и DVD от IPV. IP Видео представя детския анимационен филм Рокадудъл. Сценарист Дейвид Уейс. Автор на песните Ти-Джей Кинстър. Музика Робърт Фолк. Това се случи доста отдавна, много преди да се науча да си връзвам обувките, когато слънцето изгря. Много добре знам, че за някои изгрева на слънцето не е голяма работа. Но само си представете за миг, че вместо да изгрее, ето така, една сутрин там, където живеех, то се огледа наоколо и реши да се върне отново да поспи. Наистина ни се случи веднъж. Нека да ви разкажа за това. Кукуриго, какъв ден ясен! Слънцето грее прекрасно, в такъв слънчев ден чудесен. Живота във фермата ни е лесен. Стой далече от нас, ти облако пакостлив, или ще извикам с пълен глас. Без теб тук всеки е щастлив. Това е нашият домашен петел Петлю. Въпреки, че си беше истина, че той обича да си прави шеги с другите, всъщност, момчето можеше да пее. Нека да има слънце. Нека да има слънце, нека да има слънце. Баща ми ме е учил да пея стрички. Затова гласът ми значи толкова за всички. Всички си имахме задължение във фермата, а Петлювото беше да събужда слънцето. И щом закукуригаше, то веднага се показваше. Ето ми и мен, опитвайки се да си завържа обувките. Здрасти, Шаро, какво правиш? Опитвам се да си завържа проклетите кучешки обувки. Пак ли? Привет, дами.
Колко е красив! Има глас за чудо и приказ. Той самият е чудо и приказ. А също така Ерген. Може и да не беше от най-умните птици, но щом започнеше да кукурига, навсякъде наставаше мир и хармония. Ей! Изобилие от хармония, но и много слънце. Daddy taught me how to sing, and that's why this force means everything. Sun do shine, you better shine. Well, the sun do shine, you better shine. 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 So you better shine. Digga down down. Нямаше никакво съмнение по въпроса. Старият Петлю ни караше да се чувстваме щастливи. Довиждане, господин Петел. Но всичко това щеше да се промени. Една сутрин, преди Петлю дори да се беше събудил, един непознат се промъкна във фермата ни, за да попречи на Петлю да кукурига. Разбира се, Петлю нямаше да се даде без бой. Но това, което не знаеше, беше, че този непознат беше изпратен от великия херцог на совите. Един пакостлив събрат. Добрата новина беше, че Петлю успя да спечели битката. Но лошата беше, че наемникът на великия херцог беше свършил пъкленото си дело в цялата тази дандания. Петлю беше забравил да кукурига. И слънцето се показа на небосклона и без него. Когато Петлю видя това, сърцето му беше сломено. Той си помисли, че вероятно кукуригането му никога не е събуждало слънцето. Виждаш ли, той изгрява и без теб. Нищо не струваш. Той е измамник. Хайде всички, кукуриго! Пъкленият план на великия херцог беше сработил. Успя да ни настрои срещу най-добрия ни приятел. И като нямаше смисъл от кукуригане, бедният Петлю напусна фермата, за да си търси работа в града. След това дойде дъждът и неприятностите ни с херцога. Кой е това, мамо? Великият херцог. Заради него започнали всички беди. Той изпратил онзи Петел във фермата на Петлю, за да го предизвика на бой. Защо? Защото не му харесвало, че Петлю кукуригал и събуждал слънцето. Но защо? Ами, както повечето сови, той обичал мрака и дъжда. Аз не се страхувам от тъмното. Ти си бил. Изплаши ме. Дороти, имаме голям проблем. Погледнала ли си навън? Ако дъждът не спре скоро. Това е любимата ми част от приказката. Казва се Едман. Разбира се, той не изглеждаше така, като се запознахме. Както и да е, не само ние си имахме неприятности. Семейството на Едман също беше изпаднало в беда. Нивото на реката се е покачило и се налага да укрепим дигата. Ще свърши ли работа? Трябва да свърши. Ще повикам момчетата. Искам и аз. Ти оставаш тук. Мамо, нали и аз съм едно от момчетата? Той имаше предвид големите. Аз съм достатъчно голям. Не е съвсем миличък. Метеоролозите считат, че няма да има промяна във времето. Още една такава нощ и целият район ще бъде засегнат от наводнение. Скот, Марк, изкарайте камиона отпред. Щата е в бедствено положение. Хайде, момчета, нужна ми е помощ. Трябва да вкараме животните. И докато Скот и Марк помагаха в укрепването на къщата срещу наводнението, горкият Едман беше оставен на сигурно и безопасно място. Това е и мой дом. Искам да помогна. Тогава се моли да спре дъжда. И това е помощ. Дори фенера го няма. Идвам. Стой тук и ще си в безопасност. Ще помогна на татко и веднага се връщам. Открий го! Чудесно, да вървим. По радиото казаха, че може да изпратят спасителни отряди. Аз също съм едно от големите момчета. И като нямаше смисъл от кукуригане, Петлю напуснал фермата. След това дошъл дъждът. Мамо! Ето! Как е тя? Франк? Запали камиона. Ще се оправи. Дори, побързай! Знам отговорът. Имаме нужда от Петлю.
Момчета, дигата поддаде. Петлю! Петлю! Едман правилно се сети да извика Петлю, но нямаше представа кой ще се отзове на повика му. Петлю? Не. Не е Петлю. Ти кой си? Постави пръста си върху лицето на херцога. Помниш ли? Това са доста скъпи неща, момченце. Но не по тази причина. Херцогът ще те изяде. Да ме изядеш? О, Боже! Ето, че успях да разваля изненадата. Винаги така правя. Разбираш ли, ние, съществата на нощта, работихме много упорито, за да сме напълно сигурни, че онази птица няма повече да се завърне. А ти, без да те е грижи за чувствата на другите, се осмели отново да го повикаш по име. Освен това, аз определено ненавиждам рок-н-рола. Няма да ме изядеш. Тогава херцогът направо побесня. Ако Едман искаше Петлю да се завърне и да събуди слънцето, херцогът трябваше да каже думата си по този въпрос. Котенцата са по-лесно смилаеми. Младият Едман беше на път да изживее най-невероятното си приключение, за което някога беше мечтал. Мамо! Татко! Събудете ме! Ето къде се появих аз. Това е той. Ще си платиш за това, Шаро. Този въпрос не те засяга. Напротив, щом засяга Петлю. Фенера, совите мразят светлината. Ей, момче, размина ни се на косъм. Тоя номер с фенерчето беше много успешен ход от твоя страна. Как се казваш, малки приятелю? Едман, отиде ли си? Да, отиде си, но ще се върне. Няма да бъде сам пъзлюто. Щях да се справя с него, ако ми бяха завързани обувките. Но знаеш ли, завързването на връзките е по-лошо и от суха кучешка храна. Защо носиш обувки? Краката ми. Много ми се подуват палците на краката, а обувките облегчават болката. Хайде, ела да ти покажа как да ги завързваш. Божичко, целият съм в косми. Ами така е с котенцата. Но аз съм едно малко момче. Дали ще се махнат някога? Аз съм котка. Превърнал ме в котка. Помогни ми, направи нещо. Не мога да съм котка, аз съм момче. Шаро, какво да правя? Добре, момче, служи си панталони. Какво правя аз? Ближа си козината. Шаро, Вътре съм. според моите изчисления, това не е възможно да е града. Я да видим. 36 по 7 на юго-исток, или беше 36 по 77, или 7 по 6. Няма нищо цвърчи. Това е Едман. Много мило котенце. Аз съм момче. А едва не изядох една мишка. Сигурно съм полудял. Обзалагам се в мустаците ти. Ама тук няма никакъв град. Божичко! Ей, няма ли да ми завържеш обувките? Не мога да помогна на никого. Твърде малък съм. Аз съм една малка, мършава, космата топка. Мама и татко дори няма да ме познаят. Мамо! Татко! Помощ!
Петлю! Какво? Ако не се върне и не изкукурига, слънцето никога повече няма да изгрее, а дъждът ще продължава да вали и водата ще се надига все по-високо и по-високо, докато всички се удавим. Близо сме до града. Ние с фраките сме създадени за градски живот. Хайде, побързай, цвърчи. Ние не търсим градски живот, ние търсим Петлю. Ами той е в града, нали така? Значи той е в града? Момичета, смятат, че знаете всичко. Защо не си стоите вкъщи да правите сирене? Добривко, мислиш се за ненадминат. Ненадминат? Фъфла. Моето фъфлене ме отличава и издига. И ме прави рядък екземпляр. Това са пълни глупости. Ах ти! Престанете вече. Значи е истина. Всичките сте му се присмели и той си отишъл. Точно така, синко. Сбъркахме и за това сме тръгнали да търсим града. Трябва да открием Петлю и да му се извиним. За да ни прости да се върне у дома и да събуди слънцето. Ами аз знам къде е града. Много пъти съм бил там като момче. Момче? Преди онази голяма сова да ме превърне в котка. Сова! Сова! Едман, ще ни заведеш ли в града? Не мога. Виж ме само. Аз съм котка. По-точно котенце. Какво мога да направя? Аз мога да правя много неща, пък съм доста по-малко от теб. И нещо повече, бих могла да ти простя, че си котка, ако ни заведеш до града. Разбира се, само ако си страхлива котка. Аз не съм страхливец. Хей, приятели! Или пък бъзлива котка. Аз бъзлив. Приятели! Остави момчето на мира. Чувате ли? Добре. Не ме е страх от нищо. Ще ви заведа до града. И ще намерим Петлю. Ще го доведем вкъщи и ще спасим татко и мама и фермата. Надявам се да можете да плувате. Не е нужно да плуваме. Ще стигнем с лодка. Положението е сериозно. Свърчи, ще ти потрябва, ако онези сови се върнат. Сови! Дръж! Не мърдам от теб. Да става каквото ще. Градът, светлините, птиците, храната. Чао! И успех с совите! Совите? Да, совите. Докато Едман управляваше кутията за играчки към града, херцогът и неговите сови се завърнаха в барлогата си, за да предизвикат още по-бурно време. Значи се насочи към херцога. И с какво си мислите, че се насочи към херцога? С какво, господарю? С фенерче. Каква ужасна постъпка! Каква ужасна постъпка! Но тогава, докато бях с гръб, онази 4 крака бълха се промъкна през прозореца и имаше наглостта да ме охапе по крака. Кой? Кой? Шаро. Не. Да. Смърт за Шаро! Унищожете фермата и кучето и котката, или искате пилето да се върне? Ние мразим слънцето. Отговорът е не. Тогава и кракът ми ще се почувства малко по-добре, ако онзи петел никога повече не кукурига. Мразим слънцето, това е ясно. Петела също тук няма място. Няма място. Мразим слънцето, това е ясно. Петела също тук няма място. Също тук няма място. Няма място. Внимание! Чичо, Дюки! Ще ми се да не го беше правил. Гърбушко, казах ти, никога да не ме наричаш така. Да, сър. Не, сър. Май ми се стори, че току-що видях онова куче Шаро да плава в една кутия за играчки надолу по реката. С него беше и едно котенце. Гърбушко, моя малък племенник Пигмей. Ела при Чичо.
Междувременно Едмън управляваше кораба ни сред опасностите на приждащата река. Десен на борт. Кой борт? Ляв или десен? Гигантско дърво на около 300 метра! Божичко, нужна ни е силата на вятъра. 100 метра! Приятели, смятам, че ви забавям. Да, ще се видим по-късно. 90 метра! Хайде, Шара, опъни платното. Получи се! Завейте наляво! Това е верния път, приятели! Добре чухте херцога. Безкомпромисно и пълно унищожение. Хвърляйте бомбите! Пускайте бомбите! Едмън, хвани се за въжето! Рипнахте! Вземи фотоапарата! Какво смята да прави с него? Каза да вземеш фотоапарата. Падна ли ми котенце? Пусни ме! Стой мирно! Кажете, зале? Получи се! Капака! Право в тръбата. Измъкнете ме от тук! Не мога да дишам! Помощ, трябва ми въздух. Какво му става? Страда от клаустрофобия. Тесните пространства доста го изнервят. Махнете го от капака! Махнете се, помощ! Попаднахме в капан! В капан сме! Попаднахме в капан като плъхове! Ела насам, пощуряла птицо! Стой спокойно, клатиш лодката! Не мога да дишам! Пусни ме! Не ме карай да бъда груб бъбривко! Нужен ми е въздух! Не искам да плувам! Мамо! Мамо! Успокой се! Шаро! О, не! Бяхме на косъм. Божичко! Не! Какво има? Напуснете кораба! Напуснете кораба! Какво е тази воня? Буклук, колко поетично. Рискувам живота си. Какво получавам срещу това? Градът! Вау! Толкова е красив. Сега трябва единствено да открием Петлю. А това ще бъде все едно да търсим игла в купа сено. О, не! Чичо Дюк, имам новини за теб. Ако убия племенника си, дали ще е убийство или благотворителност? Унищожи ги! Наистина го направих. Няма вече котенца, сър. Мисията е изпълнена. Ами кучето? Няма го свършено с него, сър. Безкомпромисно и пълно унищожение. Унищожение? Как го направи? Адекватно. Какво означава това? Ами, Чичо, засмукахме ги с адекватната тръба. Какво? Ами точно там това пишеше опасност, адекватна тръба. Милият Гърбушко.
Ела при Чичо. Идиот такъв! Това не е адекватна тръба, а аквиадуктна тръба. Отвела ги е право в града. Херцогът ти дава последна възможност, Гърбушко. Те или ти? Отивай в града. О, не само в града, сър. Там е твърде светло, ще ослепея. Кажи ми, че не е истина. Петлов, Петлин, Петлана, Петовски. Няма го тук. Да вървим. Имали ли сте някога чувството, че когато търсите нещо, то се оказва точно под носа ви? Знам, че звучи налудничево, но сякаш може да чуем гласа му как ни вика. Като че ли само ни чака да го помолим да се върне. Бяхме навсякъде и говорихме с всички, но никой не беше чувал за Петлю. Никой. Смешното е, че през цялото време е бил точно пред очите ни. Или може би ние бяхме пред неговите. Не, Шаро, няма да стане така. За 100-тен път ти обяснявам. Примяташ, издърпваш, минаваш отдолу и затягаш. Ето така трябва да ги завързваш. Сега ти го кажи. Ето къде сте били. Пилотът до бомбардировача. Вражеската цел е отдолу. Приближавам се към нея. Прикривай ме! Какво беше това? Пълно умножение. Добре, смятам, че си починахте достатъчно. Във фермата разчитат на нас. Ако питаш мен... Не те питаме. Мили Боже! Какво? Това е той. Кой? Нищо чудно, че не успяхме да го намерим. Сменил си името. Петлю е кралят. Кралят? Ваша светлост. Дами и господа, кралят! Петлю може и да беше спрял да кукурига, но не беше спрял да използва гласа си. Нека бъде твой любим и за теб да бъде незаменим. Нека бъде твоят любим и гласът ти да чуя несравним. Момиче, хванала си ме в капан, сърцето си мое готов съм да ти дам. Петлю беше станал звезда. I wanna rock, rock, rock till the day is through. I wanna rock, rock a doodle through the night. I wanna rock, rock, rock till the morning light. Well, it ain't right to rock alone. It takes two. I do believe. I wanna rock a doodle doodle to you, like you rock a doodle doodle to me. I wanna rock a doodle doodle to you, like you rock a doodle doodle to me. Но не всички обичаха кралят. Голди много ревнуваше. Хонорарът ми за менеджера е 60%. Но, Пинки, просто трябва да знам кога. Голди, би ли престанала да ме притесняваш точно сега? Ще трябва да изчакаш 2 минути. Но аз съм твърде добра, за да пея в хор. Какво има той по-различно от мен? Глас! За наше щастие Голди беше по-умна, отколкото изглеждаше, както и много по-мила. Само дето още не го знаеше. Слушай, Голди, когато го открих, той беше никой. Никой не го искаше, никой не го обичаше. Аз го извадих от дъното и погледни го сега. Всеки започва от хора, Голди. Разбира се, би могла да се откажеш от шоу-бизнеса. Пинки! Just like you rock a doodle doodle to me.
Благодаря ви. Много ви благодаря. Обичам ви. Обичам ви. След като вече го намерихме, как ще се доберем до него? Дами и господа, кралят напуска сградата. Дръпнете се. Махнете се. Бързо, бързо, бързо. Петлю, кралю, насам! Ще те разбием на пух, ще те разбием на прах. Минеш ти чертата, ще станеш за смях. Ще те подхвърлим наляво, а после надясно. И така из цялото място. Ще станеш такайма, ако лицето ти не ни хареса. Тръпни се от звездата! Вярно е, че Петлю беше станал звезда, но животът е труден, без приятели. Въпреки, че беше толкова известен, все си мислех, че би се радвал да ни види, само да успеехме да намерим начин да стигнем до него. Унищожение! Тази вечер беше фантастичен, наистина. Какво мога да направя за теб? Само го назови. Искаш ли в Майами къща на брега? Ще ти купя направо целият остров. Коли, яхти, каквото кажеш, всичко е твое. Благодаря. Ей, кажи, какво те гложди? Ами, просто не знам. Предполагам, че съм малко самотен. Самотен? Лук ли си? Отвън има 20 000, които крещят името ти, а ти си бил самотен. Обичам това момче. Но като се сетя за фермата... Ей, ти самият ми разказа как са постъпили с теб. Те не те обичат. Мари, наклони ни. Виждаш ли това? Искаме кралят! Те те обичат! Ти си недостижим! Кралят! Мари, извади ни от тук. Здрасти, Голди, какво ще кажеш? Да се измъкнеш от хора? Междувременно, какво ставаше във фермата? Спада много бързо. Колко батерии имаме още? Само тези две. Божичко! Извинете, кой се обажда? Какво искате? Тук сме в бедствено положение. Да, Едман. Кой се казва Едман? Аз съм Едман. Малкото момченце, т.е. котенце. А ти кой си? Прасенцето, Прашчо. Обажда се котенцето. Прашчо, батериите свършват. Ще останем без светлина. Слушай, котенце, нямаме време за губене. Незабавно ни трябва Петлю. Ще си дойдем веднага, щом можем. Прашчо! Чувам те. Съжалявам, но трябва да затварям. Чао! Прашчо! Ами семейството ми! Те добре ли са? Прашчо! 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 Здравей, котенце! Аз съм херцога. Имам доста неприятни новини за теб. Боя се, че когато свършат батериите, същото ще се случи с приятелите ти. Ами това е. Чао! Номерът, който сте избрали, вече не работи. Не! Батериите им свършват. Нямат батерии. Нямат батерии. Нямат батерии. Нямат батерии. Нямат батерии. Ало? Здрасти, шефе, как си? Кой? Какво? Значи казваш котка, куче, птица или мишка? Какво е това? Някаква шега ли е? Не мисля, че е смешно. Пинки иска да върнат Петлю обратно във фермата. Не искаш това да стане. Твърде много печелиш от него. Аз пък го ненавиждам. Добре, шефе, какво да направя? Твоето пиленце смята, че не го искат във фермата. Това е добре. Трябва единствено да го накараш да продължава да си мисли така. Няма да е добре, ако котенцето и приятелчетата му ти отмъкнат златното яйце. Схвана ли? Да, страшно ти благодаря. Би било крайно неприятно.
Два костюма на пингвини само за $1. Ако искате да видите кралят без котки, мишки, кучета и птици. Скъпи Петлю, много съжаляваме. Ела си вкъщи. Твоите приятели. Хайде, подпишете се всички. Ето. Нужно ли е да ме притесняваш, докато ям? Подпиши се. За Бога. Къде сте били през целия ми живот? Лазаня, макарони, любов моя. Подпиши се. Извинете, господине. Бихте ли предали това на краля? Да, наистина е много важно. И келнер, поръчахме си лека кола. Тази тежи поне тон. Извикай шефа. Това не ми харесва, Пинки. Не е толкова лошо, само съвсем мъничко. Само те не. Нужен му е приятел, а онова малко котенце си е наумило да го открадне, но ти не искаш това, нали? Дами и господа, дворецът на Пинки има честа да ви представи кралят. Благодаря ви. Много ви благодаря. Бихте ли погледнали това? Петлю! Когато бях в Топело, бях толкова самотен. Бях без пари и съвсем безимотен. Нямах любима, на която да се опра и тръгнах съкровища да търся в нощта. Бях надлъж и нашир на различни места, но още не съм открил своята златна дъга. Мисля, че си боядисва косата. Ей, какво правиш тук, приятел? Нещо, което научих в училище. Котетата не ходят на училище, но момчетата ходят. Свършено е с вас, приятелчета. Петлю! Шаро! Обеща, че никой няма да пострада. Никой няма да пострада. Само си изиграй номера, направи го щастлив и го дръж на страна от онова малко лошо котенце. Ей, в този номер не участват раци. Изхвърлете ги от тук. Изчакай малко, не разваляй шоуто. Сега Наистина си изпаднал в беда. Хвърли се право в устата на акулата. О, не. Винаги може да извадите един петел от страната, но не можете да извадите една страна от петела. Старият Петлю се озова в един град, направен майсторски, за да му напомня за фермата. Загърбил тревогите си и заедно с Голди на сената, той не чувстваше вече онази тъга и самота, което беше точно според желанията на Пинки, защото това беше точно според желанията на великия херцог. Но имаше само един проблем в плана им. Очакваше се Голди само да се преструва, че е влюбена в Петлю. Но в крайна сметка тя го обикна истински. А това определено можеше да промени един фазан. Любовта дойде при мен. Колко хубав е този ден. Тя всичко на света значи за мен. Смятам, че го загубихме. Как така? Ето го къде е. Не. Той е на километри разстояние от тук. Не е ли романтично?
Когато петлите се влюбят, направо закупват ума си. Стига приказки, хайде да ядем. Да ядем! Как можеш да мислиш за храна в такъв момент? Лазаня. Петлю! Петлю! Голди, когато напуснах фермата, сякаш се отвори огромна бръзда в сърцето ми. Дори цял трактор би могъл да мине оттам. Горкичкият ми. Сърцето ми е толкова препълнено, че бих могъл да експлодирам, като уядено агне. Моят крал, казваш най-прекрасните неща. Съжалявам, приятелче, но ние просто не можем да се сравним с тази перната барсалка за прах. Нима? Къде отиваш, хей? Ами, щом не мога да говоря с него, ще говоря с нея. Целувам те и гукам. Целувам те и гукам. Целувам те и гукам с теб. Прочетете новината! Мистериозен дъжд се лее навред. Няма слънце за фермерите. Фазанката Голди ще се снима заедно в новия филм на краля. Знаеш ли, май съм твърде малък, за да прескоча тази врата. Аз не съм. Хей, мисля, че това там е нейната каравана. Извинете, госпожице. Кой си ти? Госпожице, аз. Господи! Бедничкото. Ето. А сега ми кажи, какво правиш в гримьорната ми? Моля ви, само вие може да ни помогнете. Трябва да говорим с Петлю, т.е. с краля. Има ужасно наводнение и ако не се върне вкъщи да кукурига... Чакай малко. Ти си онова лошо котенце, за което Пинки ми разказа. Аз? Лошо? Аз не съм лошо. Да се махаш от тук, че ще се разпищя. Моля ви, кажете на Петлю. Какво стана? Нали е жена? Какво? Но това вече преля чашата. Сега ще видиш. Не говорех за теб. Добре. Кучето, котката, птицата и мишката. Най-накрая се срещнахме. Веднага ни пусни. Макс, отведи ги в караваната, заключи ги. Погрижи се кралят да не разбере за това. О, не. Какво направих? Край на котките, кучетата, птиците и мишките. Налага се да признае, че в сравнение с лошите момчета, племенникът на херцога беше повече шумен, отколкото ужасен. Божичко! Но все пак си беше напаст и понеже в момента бяхме завързани, не се чувствахме особено щастливи и да го видим. Хайде! Идваш точно преди битката. Винаги ще си спомням за теб. Мамо, липсва ми паят от ябълки. Мамо, липсва ми задушеното. Но най-вече ми липсваш ти. Погледни това. Аз съм унищожителят.
Спрете! Мари, какво става с снега? 5 минути почивка и госпожица Фазанка защо не се усмихне? За 30 000 на ден! Крилю, може ли да поговорим? Скъпа, не се притеснявай. Отлично се справяш. Да, но... Стига, не се тревожи повече. Крилю, направих нещо ужасно. Какво е то? Шаро? Бобривко? Свърчи. Голди, откъде взе това? От теб. В нощта, когато се запознахме. Значи са били тук? Все още са тук. Тогава... Защо не ми каза? Защото не биваше да го прави. Голди, много съм разочарован от теб. Наредих ти да го забавляваш, а не да го просвещаваш. Да ме забавлява? Какво значи това? Спокойно, хлапе. Приятелите ти са добре. Не е вярно. Ответе ги и ги държи завързани. Млъквай! Къде са те? Какво си им сторил? Момчета, не го наранявайте, чака го филм. Няма да направя нищо с теб. Кралят, инвестирал съм твърде много средства в този филм. Не искам да загубя парите си, както и ти да загубиш приятелите си. Това е изнудване. Това е шоу-бизнес. Грим! Ела тук, котенце. Отлично! Готови. Готови? Тихо там. Тихо там. Ей, млъквай. Толкова съжалявам. Не ме разсейвай, мисля. Лентата. Къде са те? Отвън в караваната на Пинки. Маркирайте я. Втори дубъл. Ами да. Камера. Дръж се, скъпа. Това не беше в сценария. Спрете тези хвъркати! Бързо, спрете ги! Ето там. Изолация, ликвидация, удар. Ще те науча. Внимавай! О, не, аз го убих. Петлю! Привет, приятели. Той е мъртъв. Приятели, съжалявам за случилото се. Мили Боже! Не е мъртъв! Развържи ме! О, не! Да изчезваме от тук! Бързо! О, не! Това е кадилака на Пинки. Можеш ли да караш? Фасилска работа. Едман, върти волана. Да въртя не мога, никога не съм карал кола. Едман, направи го. Ще се разбием. Не бъди такава паслива котка. Ей! Едман, отвори си очите. Виж? Унищожение! Хайде, Едман, ще пуснем караваната. Как? Едман, котките са катерачи. Аз съм момче. Просто се изкачи там и...
Не мога. Не бъди такъв пъзло. Ще падна. Ти си котка, няма да паднеш. Ще падна. Добре, сам ще се справя. Наистина си бъзлива котка. Я да видим сега. Едмон! Шаро, помощ! Хвани се за мен. Помощ! Цвърчи! Разбира се, щом си такъв пъзло. Пъзло! Аз не се боя от нищо. Ти си една бъзлива котка, бъзлива котка, бъзлива котка, бъзлива котка, бъзлива котка. Не! Спрете! Връщаме се обратно и ще ги пипнем. Значи искат да си играем на гоненица, а? Не се тревожи, шефе, няма да отбия. Идиот, това е моята кола! Бъбривко, спирачките! Мисля, че се приземи точно тук. Цвърчи! Хайде, трябва да го намерим. О, моята любов, красавицата ми! Какво сте ме зяпнали? Хайде, действайте! Цвърчи! Крилю, събуди се. Обувките ми. Проклятие! Бъбривко! В капан сме, в капан сме! Шаро! Това е, приятели, ще паднем. Бъбривко, направи нещо! Дръж се! Каква плячка само! Вкарай ги вътре, Мари! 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 Коя е Мари? Цвърчи! Едман, нужда ни е помощ. Това е Сикор Кекс 2, а тези машинки са направо луди. Кралят мъртъв е, аз съм разорен! О, не. Да. Господа, слезте и поканете приятелите ни на вечеря. Ние сме обитателите на нощта. И на вечеря ви каним в тази тъма. Разполагаме с достатъчно храна. А всъщност ти ще си ни вечерята. Да, ти. Кой аз ли? Да, ти. Един пикник би било добре. Присъединете се към нас от сърце. Щастливи сме, че дума ви е в беда. Много любезно от наша страна. Свършено е с вас, кажете си молитвите. Времето изтече. Друго не щем. Само да ядем. Моля, подайте ми свинското. Насам, да, за мене. Отлично, господа. Паднахте ли ми, сови? Говори Едман. Свършено е с вас. Доведохме Петлю. Къде са мама и татко? Никъде не ги виждам. Не се тревожи, ще ги намерим. Как е той, Голди? Мисля, че се събужда. Чудесно. Пригответе се за приземяване. Дръжте се! Унищожение. Ще се разбием! Напуснете кораба!
Време ли е за шоуто? Колко си тежък. Покажи ми сцената и ми дай микрофона. Къде съм? Петлю, ти си у дома. Чувствам се, сякаш съм бил ударен от разярено муле. Какво стана? Няма време за обяснения. Петлю, трябва да кукуригаш и то още сега. Совите могат да дойдат всеки момент. Ти кой си? Приятел, а сега моля те, кукуригай. Не мога. Не знам дали съм го правил. Разбира се, че си го правил. Петлю, сбъркахме. Твоята работа е да събужда слънцето. Не е изгрявало откакто замина. Чуйте само. Приятели, няма смисъл. Сега единствено мога да пея балади. Нали съм кралят? Не искаме кралят. Искаме Петлю. Херцогът. Знам, че е страшно нелюбезно да се изтърсваме тук така, но да не би случайно да имаш проблеми с гърлото си? Нямаш думи? Кукуриго? Престани! Петлю, кукуригай! Лъквай! Хайде, приятели! Покажете, че му вярваме! Казах ти да мълчиш. Петлю! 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 Стига! Остави го на мира. Не, той ти е нужен. Петлю. Петлю. Много си бил глупав, Шаро. Петлю. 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 Стига, нали виждаш какво? Петлю! Петлю! Махнете! Петлю! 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 Всички сте глупаци! Тишина! Ще ви дам аз един Петлю! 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 Виждате ли, изгрявай без него. Нищо не струваш. Да не би случайно да имаш проблеми с гърлото си. Нищо не струваш. Изгрявай без него. Твоя работа е да събужда слънцето. Не се е показвало откакто замина. Твоя работа е да събужда слънцето. Не се е показвало откакто замина. Налага се да кукуригаш и то още сега. Налага се да кукуригаш и то още сега. Гърбушко, аз съм Чичо Дюки. Чичо Дюки. Ела насам. Гърбушко, не дей! Унищожение. Това е музиката за ушите ми, подлец такъв. Раздразнение, унищожение, презрение, омерзение, попадение.
Пътешествието ни най-сетне наближава своя край. Старият Петлю се завърна у дома. Слънцето изгря, дъждът спря, а совите си отидоха завинаги. Всичко изглеждаше, че ще се оправи. Освен едно нещо. Едмън. Не знаехме как да му помогнем. Наистина е бил момче. Едно красиво малко момченце. Едмън. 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 Едмън, хайде, миличък, събуди се. Събуди се, скъпи. Мамо! Мамо! Виж, вече нямам козина. Аз съм момче, мамо. Успокой се, миличък. Мамо, това слънцето ли е? Едмън? Едмън, върни се в леглото. Добре, погледни. Виж, мамо, Петлю е събудил слънцето. Здравей, Едмън. Как си, синко? Добре, какво стана с Петлю и останалите? Мамо, къде са те? Едмън, това е само една приказка. Героите в нея са измислени. Хайде, марш в леглото. Не, мамо, не е вярно, видях ги. Сигурно се питат какво е станало с мен. Искам да им кажа, че съм добре. Убедена съм, че го знаят. Така ли мислиш? И те са добре. Майката на Едмън беше права, но никога не узна защо. Така и не узна какво беше спряло дъжда през онази нощ. Но идеята беше да ви покажа, че с малко помощ от приятелите си, вие можете да постигнете всичко. Добре дошъл у дома, Петлю. Благодаря, че събуди слънцето. Петлю! Здравей, Едмън! Cock-a-doo, what a day. The sun is shining brightly. Cock-a-doo, sunny day. Down here on the farm. Cock-a-doo, stay away. You big old wet old rain cloud, or I'll cry out loud with this voice of mine. Sun do shine. Sun do shine, sun do shine, sun do shine. Sun do shine. Sun do shine, sun do shine, sun do shine. Sun do shine. Sun do shine, sun do shine, sun do shine. Well, my daddy taught me how to sing, and that's why this voice means everything. Sun do shine, you better shine. You better shine. Well, the sun do shine, you better shine. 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 Sun do shine. Гледахте детският анимационен филм «Рокадудъл», представен от IP Video. Режисьор Дон Блут. Филмът е обработен в студио Доли от екип в състав. Превод Мариана Загорска. Текста четоха артистите Даринка Митова, Петя Баджиева, Георги Тодоров, Стефан Стефанов. Тон режисьор Калин Маринов. Режисьор на дублажа Добромир Чочов. Tie in your shoes, tie in your shoes, shoe ba doo ba, shoe ba. Tie in your shoes, tie in your shoes, shoe ba doo ba. Tie in your shoes. This old dog has paid his dues, but I can still learn a new trick or two, 'cause I've been over, around, under and through. Tie in your shoes. Life is just like tying your shoes.
Now half the world is singing the blues. But I've learned if you laugh, you've got nothing to lose, 'cause I've been over, around, under and through. Life is just like tying your shoes. Now when you try something new, now you're bound to make mistakes. Hey, but no use crying. Just keep on trying. Soon you'll find it's a piece of cake. Kid, you're never too old to learn. Now I was ready to roll, and I'm all ready to burn, you see, because I've been over, around, and under and through. Life is just like tying your shoes, 'cause I've been over, around, under and through. Life is just like tying your shoes. Life is just like tying your shoes. Yeah, just like tying your shoes. Life is just like tying your shoes. Shooba-dooba, shooba-dooba, tying your shoes. Oh, yeah.